Здравейте, скъпи зрители на телевизия СКАТ. Днес отново се с предаването Паралакс, в което се опитваме да намираме най-интересните, актуални, пеперливи теми и сюжети от всекидневието. Тази тема, която сме избрали днес, е продиктувана от едно решение на Върховния административен съд. Нека да видим репортажа. Местността тук, по-известна с тази чешма, досега се казваше Бежбунар. Върховният административен съд потвърди решението на Общински съвет Стара Загора и тя ще бъде преименувана на Мечи Кладенец. До висшата инстанция се стигна след като Административен съд Стара Загора прие, че решението на Общински съвет, с което преименуват местности, не е административен акт, който да подлежи на съдебен контрол. Съдът е изложил и допълнителни съображения, че оспореното решение не засяга правата и интереса на жалбоподателя в случая мюсюлманско изповедание. Приетите нови 868 имена на местности на територията на община Стара Загора ще бъдат изпратени в Агенция по геодезия, картография и кадастър, както и в областна дирекция Земеделие. Всички жители, които са засегнати с адресната регистрация, могат да останат със старите названия, а новите жители или новородените ще се водят с преименувания адрес. Припомняме, че на 27 март 2017 година беше сформирана 5-членна временна комисия за преименуване на местности към Общински съвет Стара Загора, която се съдейства при превода с преподаватели по арабски език, османисти и историци. НФСБ в лицето на общинските съветници във времето Гергана Микова, последвана от Пламен Енев, също бяха част от тази комисия. На 31 май тази година с 39 гласа за, решението за преименуване беше взето от Общински съвет Стара Загора. Така, при нас е господин Румен Иванов, който ще участва в предаването. Господин Иванов, аз направих един репортаж с вас преди няколко дни и ми направи изключително впечатление вашите мъдри мисли и така разсъждения въобще за българската земя, за българското землище, ако може така да се каже, за това кои сме ние и върху какво сме стъпили и какво дишаме. Кажете тези неща отново, защото нашите зрители, надявам се, които да са хиляди, трябва да чуят вашата мъдрост, която вие сте я получил, докато сте общувал с самата земя, ако вие сте така земеделец, може да се каже. Защото българската земя е пряко свързана с българските имена, които ние видяхме преди малко, за да се знае, че е българско, макар и да е имало тук едно владичество на османските турци, робство, както го наричат много хора. Кажете нещо по този въпрос, ако желаете, разбира се. Изгледах репортажа така внимателно. Не мога да кажа, че съм на 100% точно подкован по темата, въпреки съм чувал това, което знам исторически и това, което съм виждал с очите си. Значи и това за османското присъствие, това е много грубо. Някой, ако не е виждал косницата в Батак, това за мен е много добър израз на османското присъствие. Да ходи да разгледа там детските черепите, посечените и всичко, и тогава си говорим за присъствие. Относно Стара Загора, кметови такива. Значи, при условие, че този град е изпепеляван от турци, давани са откупи за градове като Копривщица, няколко пъти са плащани откупи за тези хора. И, значи, някакси да ходиш да носиш турско име, турски град при условие, тези неща, достойни ли са тези хора, на които примерно е кръстена чешма, той какво е направил за България този човек? Кое има ли лекарство, измислил ли е нещо, дал ли е медицина, училище построил ли е за нас българите, за да тази улица чешма да носи неговото име? Нали, нямам против, окей, кажи, ето кръстени са. Другото нещо, колко турци имат Нобелови награди за мир? Колко от тях имат награди за физика, за химия, за литература? За литература на първо място от край време, знаете, от един век си го държат скандинавските страни, Шведии и така нататък. Окей, добре, дайте да гледаме реално какво се случва. Колко хора са избити през вековете на верска основа? Защо? А вие как го определяте това желание на Общинския съвет първоначално в Бургас, след това в Стара Загора, сега и в Карлово и на други места? Как го определяте това желание на НФСБ за връщането на тези български названия на местностите? И на различни улици, и други такива. Примерно има малки паланки, върхове, ручейчета и какви ли не други. Как го определяте това нещо?
как го определям? Определям го, че е редно, когато имаш... Значи в България, това, което знам, ние по Конституция нямаме... Така няма обоснована официална религия. Това е така. Обаче аз, примерно, като българин, като християнин, на мене ми е доста трудно да го прочета, да го произнеса. На мене, примерно, името Али Хасан Ноктан не ми говори абсолютно нищо. Наистина ви го казвам. Примерно, като го прочета, не се сещам. Той може да е велик, но за неговия си народ. Нали, малко в повече ми идва това насаждане на... на тия неща. Аз мисля, че на всеки му идва в повече това така, нали, при условие, че не мога си го, ти не мога си го разтълкуваш да го прочетеш, камо ли да вденеш, нали, какво се случва. А това е един образователен момент, но нека да видим първото интервю. Как ще коментирате това решение, което препотвърждава едно друго общинско, една общинска заповед? Турско-арабските имена в 868 местности да бъдат преименувани с български. И по този начин това, което е било на време до сега, да речем Бежбунар, става Мечи кладенец или Студен кладенец и въобще променят се. Това харесва ли ви като идея? Това, между другото, това е и борба на НФСБ. Толкова хубави български имена имаме. Толкова хубава история имаме. Такива революционери имаме. Хора, които са борили, загивали за България, нема не заслужават да бъдат техни имена по улици, по квартали, по площади. Това няма лошо. Напротив, така трябва да стане. Хората са загивали за България. Те трябва да бъдат увековечени с имената им на знакови за дадено общество, за даден град, площади, улици и така нататък. Да, да. Смятате ли, че това има нещо общо въобще с българската земя, по която стъпваме? Естествено. Затова казвам, те са загивали за България, загинали за България. По какъв начин да го кажем по-ясно? Те заслужават. Тяхните имена трябва да бъдат тези по улиците. Това е и начин на възпитание на младежта. Да помни кои са, да знае кои са, да се пита тази улица на кого е кръстена. А не да търкат билечите от олтарията. Естествено, когато имаш един Георги Бенковски, ще знаеш, ще питаш поне, ако не си още влезнал на училище. Бе, мамо, кой е Георги Бенковски? Ще му обясни. Ще знае кой е Георги Бенковски. Ще знае кои са загинали за свободата на България. Това не е лошо. Това е и възпитателно, и образователно, и исторически правилно, и в паметта и в памет на тези, които са дали живота си за България. Така трябва да бъде. Приятел, не е пожелал. А за местностите да бъдат имена, свързани с географското наименование, да бъдат свързани с географското разположение, да бъдат указателни, да бъдат показващи, да бъдат насочващи съответните местности. Кое е лошото в това? Така че имаме си хубави български имена. Те трябва да бъдат тези, които да помагат хората да се ориентират къде се намира тази местност, къде се намира тази територия, пак да бъде свързана, защо пък и територията да не бъде свързана с история, защо да не бъде свързана с наименуването, с нещо, което е било важно за обществеността, за града, за населението. Или с нещо културно, примерно. Или с нещо културно, разбира се. Това са хубави неща. Те се случват непрекъснато, те се случват в цял свят и ние трябва по същия начин да направим така нещата, че да бъдат по-звучни, ясни и насочващи имената. Господин Иванов, много често се казва в публичното пространство, в книгите, вестите, списанията, че българската земя е напоена с кръвта на тези хора, които са очертали територията на съвременната наша държава. Но аз бих искал да допълна, че до голяма степен, освен с кръв, българската земя е напоена и с пот на всички ония земеделци, мъже, жени, които са се трудили в продължение на столетия, за да отгледа българската земя плод. Знаете, че на времето, как е било, цялото семейство отивало на нивата, за да работи, включително мъжа, жената, децата и дори ако жената е била родила съвсем наскоро или имат пеленаче, завързват люлката за дървото някъде на сянка, нали, да седи детенцето, булката отива и го приглежда за определено време и след това се връща
отново да работи на нивата. Така че нивата, земята за българина от столетия е едно централно място. Някои казват, нали, площада на селото, това е центъра. Но всъщност центъра е бил нивата, защото там всеки е обработвал земята, която му се полага. Знаем и за тези разкази на български класици за жени, които са умирали буквално от труд, напечени от слънцето. Знаем много добре за такива разкази. Кажете нещо по този въпрос. Какво да кажа? Знаете, че масово някога хората се прехранвали, нали, са най-древната професия. Това са глупости. Всеки се сеща за едно определено нещо, но не е така. Хората се прехранвали с животновътство и земеделие. Това е карало цели народи да се пренасят. Знаете, че всички големи градове, нали, малко обширно ще го обясна, всички големи градове са строени по край река. Защо? Водата, символ на живота. Цялата вода в планетата е свързана. Значи ти без вода не правиш нищо. Знаете, всеки един град някога е имал зимен и летен път поради тая причина. Това е карало хората също така и да се развиват. Знаете колко държави са воювали за плодородни територии? На това е нещо свято. Ние го имаме. Значи в България по царско време е имало два язовира. Знаело се. Ако погледнете там данните на някакви стари такива партии, които... да не визирам СДС, но съм чел страшни глупости. Богато развита земеделска държава, дрън-дрън. Има доклади от 39-та година. Каква мизерия е била и в българското село и какво чудо е било. Хората са нямали кухни, определен брой жители, колко са спали на сламени рогоски и така нататък. До 67-та година България има построени около 2000 напоителни канала, големи язовири, микроязовири. Така че, ако искаме нашата страна да се занимава с земеделие, мога да... Не Европа ще сринеме, не знам кой ще сринеме. Важното е да имаме желание. Значи хората трябва да самосезират, малко да си повярват. Според мен на много хора им е в повече свободното време. Ама наистина в повече свободното време. И това си е мое мнение. Всеки преценява как да си кара след работното време, но не знам, аз не мога да разбера. Млади хора станали на 25-30 години, 35-40, един с една лови покемони с телефона в кафето, друг търка лотарийни билетчета. Аз не ми е ясно много какво ще им даде това нещо. Всъщност никога няма да им даде нищо. И не знам, малко от друга страна вече, може би от това по-старото поколение могат да се почерпат много сериозни съвети. Тие хора са видяли всичко, преживяли са всичко свързано с нашата земя. Лошото е, че това поколение, като си замине, аз не виждам на кой ще се опре това нещо. Много сложно става, изключително сложно. Познани откъде се вземат. При мен идват градината да ми обработват 70 годишни хора. Чичо Гошо да е жив и здрав ми е такава опора този човек. Както и да е... Да е жив и здрав, ако ме гледа в момента. И 70 годишни, извинявайте, че прекъсвам, 70 годишни, обаче всички те са патриоти и родолюбци, нали? Няма ни един, който да е така повлиян от тая американизация или глобализация на света, защото идеята на глобализацията е няма значение как се нарича една местност, няма значение откъде до къде е България, важното е парите да са в нас, дето се казва, да течат паричните потоци, лесни пари, тая фраза лесни пари, която през последните десетилетия се внедрява непрекъснато и най-вече патриотичен нихилизъм. Да не милееме за България, да не милееме за българската земя, само ако може така нека си по-леко да ни е, както ви обяснявате, да се ловят покемони в кафетата или да се търкат лотарийни билечета за бърза печалба, някакси да ни падне отгоре, дето се казва лесния сладък живот. Или греша? Не грешите, напротив. В смисъл перефразирано е съвсем точни думи. Това, което виждам, какво да кажа? Знам какво да кажа, ама си подбирам изразните средства, защото все пак в ефир. Значи първо, това са американците, наскоро ходих в Сърбия. Успяха, по какви ли не средства, строшиха такава хубава икономика, даже затвориха и в Пирот,
завода на Тигър, което за мен беше жалко. Такива хубави гумени рибарски ботуши правиха тия хора такива изделия, обаче ЕГО не работи. Глобализацията. Значи това е изпомпване. Буквалният смисъл е изпомпване ресурсите на една страна. Непрекъснато ти нагнетяват, че си тъп, че си прост, че от тебе нищо не зависи, че си малък. Един вика терминал едно от друг, вика терминал две хора, прави път. Заминавайте, щом ви влече, успех ви желая. Ние па сме по-корави. Не мога да еди какво си толкова, колко ще издържиме. Еми, добре. Никой седнал да ти обясня. Няма какво ми обясняваш. Имаме българска история, имаме граници, от които те не са съществували. В моя фургон в градината има българско знаме. Влизаш, виждаш го. Няма... Хората си държат. От друга страна, нали, глобализация. Еми, иначе, добре, бе, това са САЩ, световен агресор. Колко страни разпали войни. Значи, американския президент, това са си такива послушни хора изобщо на военната индустрия, на петролните магнати. Има речи на Рейган, дето го дърпат и му викат, айде стига, 80 да. Коя година. Това нормално ли? Патриотичният нихилизъм. Какво ще кажете за това, че за съжаление някои хора от малото поколение се отдадаха на чалгата, нали, на чалгата, на външният вид, нали, с хубави дънки да са, с хубави буски, с очила, с GSM-и, най-модерни и така нататък, да работят по, да не кажем някоя обидна дума, но тези, които не са чак толкова умни, те да работят. А онези, които са умниците, те само да берат плодовете на труда на другите хора. Значи, като бяхме малки, кажа малки, аз съм 77-ми набор, тогава по, не знам дали го нарека комунистическо време, което имам чувство, че на нас българите все повече, ма толкова много ще ни липсва и толкова много спомени ще ни останат, че ама ще ни останат само спомените, ако така вървим. Значи тогава имаше един лав, работи, учи за да не работиш, което е много странно. Какво значи учи за да не работиш? Тоест, тебе те подготви да си някакъв чиновник ли, на бюрце ли, от 9 до 5 ли да сте задълженията, нали? Да не те интересува нищо, което за мен е много грешно. В тази страна има много изучили, много способни хора. Ама няма бранш, където мога да ни пипнеш да нямаме способни, успяли хора. То не беха спортисти, то не беха лекари, то просто не мога да го изборя, не ми се изборя, няма да ни стигне времето със сигурност. И затова, относно чалгата, значи аз от дете слушам хард рок и хеви метал, ако мога да го кажа, любима група ми е AC/DC от дете, това няма общо, нали? Смисъл, нито пия, нито пуша, нито наркотици ползвам, абсурдно е. Чалгата, това, че някой човек си е обръснал главата, искаш да изглежда агресивно, сложил си е татуировки, това не го прави, кой знае колко е интересен. Може би за неговите набори мога да впечатли някой на 20, на 25 години, но на нас 40-50 ще сега, то не може да ни се докаже, това е абсурдно. И това си е, за мен наистина се оказа израз на простотия. Кога някога в улични избивания имал хора наръгани с нож, претрепани в боксовете, как кога? Да, аз не си го спомням. Ние сме се били между квартали и такива, но не дай си Боже някой да направи така простотия. Това е абсурдно. Да, често не пъти, се случва. Просто абсурдно. Често пъти се казва, че телевизия СКАТ практически със своята работа повече от десетилетие, даже може да се каже повече от 18 години, телевизия СКАТ работи за поддържане на българщината и то на всички фронтове. Значи имаме фолклорно предаване, и то не едно, а няколко, които бранят и са едно уютно гнездо на българския фолклор, който беше забравен. Спомняте си, че един политик преди около 20 години и повече каза, че българският национализъм е мъртъв. Но ето, СКАТ не мислеха така и още с предаването Сите българи заедно, с Час по България, с всички на Мегдан и с другите предавания, ние в телевизия СКАТ направихме едно уютно гнездо на българския фолклор, за да се чува въобще фолклорна музика. Единствената друга телевизия, в която има фолклорно предаване, това е БНТ. А може и някоя друга по-малка, неизвестна да има някакво, но само БНТ и СКАТ практически поддържа тая линия на да не умре българския фолклор. Той да се чува, въобще да съществува, защото
Знаете, BTV и Нова телевизия просто напълно са се като комерциални телевизии, напълно са се отрекли от българския фулклор. И това беше една линия, всъщност, която на нас ни се внушаваше още от зората на демокрацията, че българското не е важно, че ако искаме нещо изконно българско, ако искаме, например, дадена местност да се нарича с българско име, то ние сме ретроградни, шовинисти, че мразиме турците, че нали, не сме модерни, че сега евроатлантическите ценности изискват ние да сме съгласни с всичко, да браниме правата на малцинствата, да не би някой да се почувства обиден. Също така, малцинства не само на етнически принцип, но и на сексуален принцип. Значи трябва постоянно да се дават права на гей хората, на травестити, транссексуални и така нататък, за да не се почувстват те обидени, нали, от нас. Също така се случиха и такива неща, че живота на българина започна много малко да се цени. И всичко това е, може би, свързано по някакъв начин, всичко в големия кюб, в кюпа на това, че не е важно какво става с България, защото ние не сме толкова интересни на световната политическа сцена. Важното е какво се случва в Западна Европа и в Съединените американски щати. И те определят тона на поведение в целия свят. Но така се получи, че българите дадаха отпор и до голяма степен телевизия СКАТ практически е една от фронтовите линии на отпора на тази ценностна система, на новата ценностна система. И аз казвам с тези предания, които ние имахме изключително родолюбиви, изключително, така да се каже, патриотични, насочени към образованието на младите хора, да се пази, тачи и цени българската история. Ние направихме много и след това вече тази вълна започна от телевизия СКАТ и бе подета от други организации, например ансамбъл Българе. Сега също правят такава патриотична телевизия. Патриотичното стана модерно. Хората започнаха да ходят, нали, на Рожен. Ето Рожен, едно такова хубаво българско име, което е прекрасно. Тази местност можеше да се каже с турско арабско име, а може да е имало такова име, нали? След това започна да се ходи и на други фолклорни събори, като например на Жеравна и така нататък, и така нататък. Следователно, тук имаме една обща вълна на родолюбието и патриотизма, която беше като отпор на глобализма и на този див капитализъм, при който не е важно къв си, що си и къде се намираш. Нали? Важното е парите да си в ръцете и да се наслаждаваш на живота. Например, леки наркотици, марихуана, такава разюздана сексуалност или такава свободна сексуалност, всеки да прави каквото иска. Глобализация, всички да отиваме в големите градове и да изоставяме селата. Или греша нещо, кажете вашите разсъждения по този повод. Значи и моите разсъждения първо хората трябва да се научат тотално да разграничат някои думи. Едната е национализъм, едната е нацизъм, едната е фашизъм. Това са съвсем различни понятия. Не може някой да те обвинява, че искаш да си запазиш културните ценности, това, което си учил, това, което ти се пада и ти се полага, някой да го потъпва. Значи това е национализъм. Нацизъм е различно, има достатъчно книги написани. Фашизъм идва от Мусолини от Италия. Той е първият човек, който употребява думата фашизъм. В превод значи сноп пръчки. Дори и той, колкото е обвиняван и да е убит публично и така нататък, все пак за страната си има прогрес. Факт е. Даже някого обявява и битка за пшеницата. Аз не знам някой наш президент, премьер да обявил битка за пшеницата. Едната я продадоха, нашата, източиха водата от язовири. Но това е трагедия. Нали, в смисъл, тия неща се помнат. В смисъл, че няма да се простат. Може да не си получат това, което се заслужава, но ние си го помниме. Какво да кажа?
Относно някакви такива неща, като, както го споменахте, дроги и наркотици, аз мисля, че в училище е крайно време да се въведе един предмет. Това е здравеопазване. Нищо не им пречи 2 или 3 часа. Обяснете на хората реално аджиба, какво се случва с едно тяло, което употреби марихуана, хашишлише, каквото и да е. Тежки наркотици, какво се случва от тук нататък. С това семейство, с този човек. Аз съм имал приятел, всъщност няколко, аз никога не съм ползвал наркотици, изпратил съм ги всичките от 5 човека, аз съм жив. В смисъл, видял съм го нагледно, не го говоря за това, че съм го чул от някой, го преразказвам. Видял съм скръб, видял съм паметници, хора на по 20 години, как си заминават. Това нещо трябва да се обясни. Просто трябва, ако трябва, не може, трябва да се обясни по най-директния начин. Не по заобикал, може да ти се случи, а да им се каже, това се случва, това са последствията. Както не трябва да спестяват и катастрофите. Хора по телевизията, показвайте катастрофи, хора наплашени, които крещат за помощ, отчаяни, показвайте и тия неща. Докато тези неща не се покажат на обществото, се сблъскат тях очи в очи, това нещо няма да спре. Не може да спре. Значи, не може някой, да, да, добре, хубаво, ама айде има нещо по-важно. А за вълната на патриотизма, която, за която говорих аз, вълната на патриотизма? Значи, вълната на патриотизма, когато бях на 20 години, ходих на сбирки на БНРП. Бог да го прости, Иван Георгиев. Доктора. За мен беше много интересен човек, голям българин от така новата епоха, нали, да кажем прехода след 89-та година. Се сещам, че както върна лентата назад, това е първият човек, който може да се каже, че основа някаква вълна на национализъм в България. Ако може да ми кажете преди него кой е, защото всичките са след него. Да, обаче е много интересно, да, наистина. Времето, но... Наистина имаше тая национално-радикална партия, обаче много малко хора обръщаха внимание. Забелязали сте? Много не, по-малко от колко. Не. Значи малко хора. Вижте, когато то оттам идва това със смяна на имената. Това, което дискутираме в момента, това е много стар и наболял проблем. Първо, когато 86-7 година стават проблемите в Каолиново, когато турците обграждат кметството, срязват... Нали мога да ги обясна тия неща, защото пак аз не мога да ги изборя с точно по име и по дати, но пак ви казвам, от дете съм националист, не от ден и два. Значи, когато прекъсват, нали, кметството иска да си върнат паспортите старите имена, тогава пращат специализирани части, почват тормоз, тогава Тодор Живков оказва добре до тука. За мен се оказа, реално историята показа, че Тодор Живков е последният цар на България. Колко, на някой мога му звучи много грубо, за мен не е грубо, историята го доказа. Тогава нали, почва голямата екскурзия, селването, 300 хиляди, 500 хиляди, ми, то няма оправия. То наистина няма оправия, това е старо. После Иван Георгиев, доктор, още първите митинги, 91-2 година в Панагюрище, ако не ме бърка памета, мисля, че местността е Оборище, пак ви казвам, минали са доста години, все пак съм бил на 20 години. Тогава честваха априлското въстание, така че винаги, искам да кажа, че винаги в тази страна някой е подемал тази щафет. Помните 97-8 факелното шествие на ВМРО. Малко ли партии са вярвали в нашата история? Значи не е точно така. Са вярно, от друга страна, по мои спомени, ви казвате БНРП-те, 92-а година взеха, да не бъркам, 60 хиляди гласа взеха проценти нещо два от някакви избори. Така, да, че обаче истинския казал... пробив, истинския пробив започва с телевизия СКАТ. Нали, телевизия това никой СКАТ не може да го отрече. Факт е, аз не мога да го отрека, никой не може. Аз съм виждал тук даже на един човек, който е, аз поне съм го виждал наживо, някога работеше в агенция за българите в чужбина. А не Павел и... забравих как се казваш. Тук да съм, значи този човек е толкова грамотен. Той е Харалампиев ли? Айде да Бате Харо? Сет. Оф, не мога да сетя как се казваш. С него съм се запознал там. Вангелов? Просто наистина Борис Вангелов. Помна, че се... Не, Павел Панов ли? Не мога да сетя именно. Виждам го, даваха го. Този човек даже помна, че ми обясни как на 38 години се оженил по сандали или за съпруга си. Нали, много земен, много... Аз знам, че този човек няма да влезе в това студио, ако не вярва в нещо. Разбирате ли ме, много хора не биха се пречупили да влязат в едно студио. Аз нито съм дошъл за пари, нито това е абсолютно. Да, благодаря. Нека сега да видим още едно интервю. Административен съд е отхвърлил жалбата на мюсюлманско вероизповедание срещу решението на Общинския съвет Стара Загора да преименува 168
местности от турско-арабски имена на български. Тоест, Върховният административен съд е потвърдил Стара Загора там за Бешбунар, за всичките тия мечи, кладенци и така нататък. Те трябва да останат в край на краищата с християнските си имена или с тези арабски, турски, не знам какви са. Според мен е правилното и справедливо решение е топонимите или казвам на по-прост език имената на местности, на обекти и на каквото идея на територията на България трябва да бъде с български имена. За тази цел ние от НФСБ от 3 години подготвихме един закон, който най-общо е за използване на български език в публичното пространство. И в този закон ние сме внесли точно това навсякъде, където нещо се произнася или пък има общо с някакъв чущ език, различен от български, да бъде написано и на български език. Обаче този закон, за съжаление, беше спрян с дружните усилия на колегите от ВМРО и Атака. Какво общо има това въобще с българската земя и целостта на българската земя, тия наименувания? И въобще, вашите разсъждения за ценността на българската земя, какви са? Какво е това нещо под краката ни? Според мен е, българската земя има по-дълга история от идването на едни азиаци по тези места и появата им тук и заминаването им след това след 500 години. Значи, това е хилядолетна история, която се е наложила кое, как да се казва, и тъй като някъде около 1000 години преди да дойдат азиаците, тие са челмите, тук вече е имало славяни, имало е траки, имало е остатъци от римляните. Това са кореното население, което си е сложило имена. Идват и не азиаци и слагат там уйгур, муйгур, не знам какво си на имената на тези географски понятия, които естествено са тяхното заминаване. Те идват като гости. Кръщават се нещо и се заминават. И това всичкото и нещо трябва пак да си поеме стария път, хилядолетния, да носи традиционните славянски, тракийски имена, а тези всички арабски, не знам какви си тук появили са, просто трябва да бъдат изтрити от карта на България. Това ми е мнението. А по вашият избирателен район как е положен? Сега, по нашия избирателен район там, за съжаление, има страшно много наименования, които са с пришелски характер, азиатски характер, които, за съжаление, няма достатъчно политическа воля, както примерно в област Стара Загора, за да се додат нещата на местото. От друга страна обаче, аз също не мога да се отговоря пък на този въпрос, когато примерно има битки, които са останали в нашата история като български битки, обаче водени на места като Каймак Чалан, където гърците не са се променили топонимите. Добре, ама това е едно историческо събитие и смятам пък, че в такива случаи точно по законов начин трябва да се регламентират нещата и това, което остане от времето на азиатското нашествие на Балканите, то трябва да бъде много внимателно оглеждано и преценявано. В Сливен имаше такъв голям дебат за това един парк да се нарече Каймак Чалан и обществеността на Сандина и каза, не мога да се казва Каймак Чалан, каквото и Каймак Чалан, ние го знаем и това, че те не знаят нещо, не означава, че то не е съществувало. Да, благодаря ви. Вашите мисли, които породи това интервю? Човекът е прав. Значи, когато искаш някоя улица да носи името ти, добре, окей, ще я носи, направи нещо за този народ. Просто направи нещо, докажи се, остави нещо хубаво след себе си, да те запомнат хората, да влезеш в историята. Откъде на къде, еди кой си, еди що си. Аз живея в Младост 2, как ще ми...
как ще ми го кръстат? Нереално е, просто абсурдно е. Казвам го, вече неразбираемо е за нас това. Абсурдно вие казвате, че има нереципрочност или казвам по друг начин дисбаланс, нали, толкова турски думи са навлезли в... Те, някои от тях не са турски, а ирански, няма значение. Но толкова думи са или арабски са навлезли в българския говор от турския, пък в турския много по-малко български. Това искате да кажете. Това, което го знам, сега все пак аз не съм учил, нали, турски език и таке, бего понятие от някой. Това по спомени ручич или пътечка беше единствената дума от нашия български книжовен език, която е влязла в турския. В нашия език, какво да ви кажа, то няма как да няма смесица от езици, защото прихванали сме... Освен кръстопът, значи, когато съм чел някой преди години национални доктрини, в нас са смесени 27 раси, реално погледнато. То не може да не остане по нещо, все пак запазили сме се, съхранили сме се. Имам смесица от македонски думи, ако видите по северо-западна България, някой мога да му е много смешно, те почти сръбски говорят, затова на нас така ни звучи доста смешно. Също руски думи се използват, нали, логично е, навсякъде да се разбереме. Но наистина, да това е някой да ти прекръсти, брате, някаква улица на някакъв бей, на някакви такива неща, това наистина просто трябва да се отхвърли, не е реално да, това нещо. Да, тук трябва да се каже, че практически... Движението за права и свободи изигра някаква роля, тъй като участваше в управлението на страната и подкрепеше първоначално СДС, БСП и така нататък. И тази прочута роля на Ахмед Доган, която той лансираше, че ДПС балансира, нали, политическия живот в България. И за да им се угоди на тях, СДС и БСП, след това и НДСВ, поддържаха много добри връзки с ДПС и ДПС за пред електората си държеше да си останат турско-арабските имена, но наистина е много чудно въобще защо ислямско вероисповедание са се занимавали да пращат жалба до Върховния административен съд, при положение, че работата на религията е най-вече да приближава човека към Бога и за спасението на отделния човек, а не е да се занимава, нали, с наименования на местности и така нататък. Всъщност, мюсюлманите в България трябва единствено и само да мислят за Бога, нали, а не да се занимават с някакви такива политико или обществени дейности, а също така и да искат имоти. Може би, знаете, че има доста имоти, които и Православната църква, и мюсюлманското вероизповедание много държат да ги притежават. Но не е работа на човека, който е, нали, религиозна личност, да се занимава с имоти. Трябва да се търси Бога преди всичко, а не някакво здание или някаква сграда, или етаж от църква, или етаж от къща, или нещо такова подобно. Но все пак кажете нещо за този политико-религиозен натиск, който имаше. Значи натиск от управата на мюсюлманско вероизповедание за запазване на те имена. Това, което съм виждал с годините назад и това наистина, това, което мога да кажа, това, което съм виждал, някога в НДК на въпросните мюсюлмани такива масови безредици създаваха и поища, за да си изберат мюфтия. Това не съм го виждал никъде. Това е равносилно, наистина ви го казвам, това е равносилно ние българите да фанеме да се избиеме пред НДК, да си избереме някои, не знам, просто не е реално. Кой ще ни води църквата ни, приемно. Ахмед Доган ги обедини. Факт е, че този човек ги наплаши и ги обедини. От друга страна, има един много интересен момент. Значи, когато тръгне нещо да се гласува, ДПС са пас. Това, което аз виждам, значи, това няма толкова българска партия. Много грозно звучи, обаче тия хора няма ущърп. От друга страна, сега какво да ви кажа, аз съм замръквал, ходил съм за риба по 2 дни в турско село. Тия хора се разцепват да работят. Това е абсолютен факт. Никой не е дошъл да ми каже, ама що си, какво си... Питаш нещо, стават, обясняват ти, никой не те нагрубява.
влизаш до спад, хранителни стоки, магазин, хората се нареждат, 6-7 човека, права редиция, страшно мълчание. Това няма къде да го видиш. Нали, окей, разбирам. Но защо на тия хора им се наслагва, че някакси са различни от нас, че са турци, че имат някакви други права. Добре, имаш религия, нямаме официално вероисповедание, вярвай, няма проблем. Но кому е нужно тази раздяла с имена, с улици, непрекъснато се натрапва? Ми на мене, вижте, на мен не ми е приятно да минавам по центъра и да някой ходжа да ми пее отгоре. Наистина ви го казвам, не ми е приятно. Просто не смятам, че в Европа в 2018 година има там мястото. Това е мое мнение. Някой може да ме обори в пълното си право. Аз не смятам, че това е нормално. Наистина ви го казвам. Просто много ми е неприятно това да го... В която и страна да отида, значи има 50 и колко ислямски прекрасни републики по света. Окей, искаш да ти пее, ходжа, спазвай си, не яш свинско, обрязвайте се. Каквото искате, правете. Няма никакъв проблем. Но все пак това е Европа. Бе. Не може да е така. Нереално е. С тези порядки, с тези обичаи, за мен е наистина нереално. Ясно, разбрах ви. Нека сега да видим следващото интервю. Ами аз мисля, че прекалено много такива конкретни случаи има и ако почнем да сменяме имената навсякъде, ще трябва доста неща да се променят в държавата ни. Но все пак, съвсем сериозно казано, това е история. От историята си трябва да се учим, не трябва да се срамуваме, за да не се срамуваме в бъдеще. А иначе конкретно за Старозагорския случай аз не съм съвсем съгласен, защото ние във Видинско, макар че във Видинско няма в момента жив човек с турско име, нищо, че имаме действие с джамия, която е просто един паметник, който разгледат туристите. Не считам, че трябва толкова категорично да превеждаме имената, защото тогава ще трябва да почнем още от по-дълбока древност, от тракийски, римски времена и така нататък. Все пак това е съвременно решение на кмета и на общинския съвет в Стара Загора. Щом съда го потвърдил, го уважавам. Да. На вас по-приятно ли ще отидете в местността Студен кладенец или в местността Бежбунар? Местността Студен кладенец е много по-добре. Да, също сме, че кладенец, това е моя грешка. Но, господин Иванов, много интересно становище вие имате въобще за развитието на съвременна България. За това на къде отива нашия живот? Къде отива? Ами, какво да ви кажа? То си зависи от нас, младите. Като казвам нас, младите, не казвам. Аз съм на 47 години, пак го повтарям. Нека хората се самосезират. Знаете ли, ако хванете един човек от улицата и го питате, бе, човече, Киро, Гошко, Петко, ти знаеш ли си гражданските права? Знаете ли каква глупа физиономия ще получите? Ако не е юрист, разбира се. Също така, хората, е това, като го чуя, нищо не става. Институциите се опитват. Искам да ви кажа, че полицията си ни пипа здраво, имаме съдилище. Всичко си работи, ама много здраво. Който седна да ми обяснява, че полицията нищо не прави, иначе не е пътил с полиция, спа да ви кажа. Ама, нали, хората просто трябва малко от малко, повярвай си. Когато искаш нещо да се случи, потърси си правата. Когато искаш да живееш по-добро цивилизовано общество, дигни глава, излез напри нещо. Това, което наблюдавам при буря, при нас духат ветрове. Значи, ако имам цех за луканки, кича ли го горе на покрива на бука, ще стана милионер зимата. Ветровете са жестоки. Гледам, бутнати кофи за буклук до колите. Излиза човека, ако неговата кола е запушена, ще изтегли кофта за буклук. Няма да освободи колите на сеете, няма да ги върне на място. Добре, това на какво прилича, какво значи това? Не ме интересува нищо. Ето нихилизъм, това не е хубаво. От това ще страдаме всичките. Не може, няма как да не страдаме всичките. Просто не може. Някой всеки ми вика, еми той нещо си станал. Абе, няма смисъл, не ходи. Е, добре, де, за какво са ти институции тогава в тази страна, като няма смисъл? А в кое има смисъл? Седиш и чакаш. Еми, не можеш чакане. То се е видяло, че няма. Не можеш чакане. Действие и това е. Не се получаваш чакане. Хора. Да, и на мене ми прави впечатление този нихилизъм и то най-вече в частта си, че където е общо, правиш каквото искаш. В дома си пазиш чисто, пазиш подредено, грижиш се за дома си и така нататък. Обаче в момента, в който престъпиш прага на дома си или прага на входа, вече оттам нататък можеш да си мърсиш колкото си искаш, да чупиш, да не подреждаш нещата, да псуваш по улиците, да плюеш на тротуарите, без въобще да мислиш за обществото.
Може би българина трябва наистина да получи по-така различно усещане и светоусещане за общото. За това, което е наше на всички и то да се пази. Например, много така ми прави впечатление, дет се казва, улици, които са неасфалтирани, страхотно разровени, приличат на дере на река. И по тях минават джипове, които са при нас. Говоря за квартал Симеоново, няма какво да се криеме, квартал Симеоново. В момента, в който приключи вече улицата, която е изключително изровена и започне частния двор, там вече всичко е асфалтирано, всичко е подредено, градинката е направена, вътре в къщите супер лукс. Което показва, че всъщност тия хора не мислят за общото. Те мислят само за своето си, за частното, за дома си. И очакват някой друг да дойде да им асфалтира улиците, някой друг да дойде да им свърши работата. А самите те са милионери. Значи знаем, че в Симеоново е квартал, където живеят много богати хора. Знае се за това нещо и въобще в полите на Витоша са Бистрица, Симеоново и Драгалевци, където, ако не се лъжа, са всъщност съсредоточени имотите на най-богатите хора в България. Но прави впечатление, че улиците им са най-изровени и най-непроходими. Направо има такива места. Аз в Симеоново съм пътувал с автомобил, нали, на скат. Просто да се оплаши човек, то ще си щупиш колата. Тех обаче не ги интересува, понеже джиповете им са супер скъпи, богати са с 100 000 лева автомобили и така нататък. И не го интересува, поклати се малко под дубките и влиза си в дома, а там вече всичко е супер лукс. Едни такива подвижни огради, електрически и така нататък. Това е много... Чувал съм дори, че нали, село Герман също има много богати хора. Обаче пък в село Герман е доста по-подредено, нали така, или се лъжа? Това, което мога да кажа, пак се повтарям, живея в младост две горде с това, че с годините нашия блок два пъти сме печели конкурса с Зелена София. Всички поддържаме. Някога, верно, расъл съм по-буен, по-див, няма какво се лъжеме, но нали, оляга с годините, вижда, че това нещо не е редно, не е правилно. Също всеки трябва да осъзнае, че когато имаш ключ от някъде, това е твоя дом, това е нашия блок. Това не е на некой си. Няма какво да чакаш. Пада сняг, взимаш лопата, слизаш, ама не може, нема не може, пак, ама пак, ами докато стане. Това е. От друга страна, пред нашия блок идват от всички съседни блокове, понеже според мен е мързел, това не е точната дума, мързел и нихилизъм. Хората идват, разхождат си дечицата, чувстват се в пълна безопасност. Няма пияници, няма отрепки. Верно, карали сме с някакви хора с годините, обаче сега па е тихо и мирно. Имам, лично аз съм засадил, като почнеш, праскова, смокиня, имаме ябълка сорт Флорина, череша бяла стела. В смисъл, странно, екзотично е. Пейки, борчета, всичко е подредено. Сега сме сложили вини. Значи, опитам се да кажа, че с, да кажем, 20 часа труд годишно, може да си превърнеш местенцето, в което живееш, в толкова уютно нещо, че просто няма да ти се повярва спрямо преди. Просто нужно е да помислиш преди да направиш нещо. Пожелавам го на всички. Относно, както изборихте кварталите Симеоново. Първо, да, концентрирани са доста заможни хора там. Това, което е странният факт, никъде в света никой не строи на северен склон. Ако погледнете, аз ако имам възможност, бих си построил някъде къща в Кремиковци, Сеславци. Много по-слънчно. Айде, те ще скочат. Те са така, като говорят, те накрая ще скочат имотите. Там само ще насочи хората някъде. Както и де. Да, примерно, има хора с възможности. Ми оправи 100 метра от тази улица. Оправи, дай пари за боя, за детска градина. Какво ще ги правиш тия пари? Значи ти се подсигурил, ти семейството, ти деца, внуци, от тук нататък какво правиш? Искаш да владееш душите на другите ли? Какво се случва? Отиди, отдели парички, нека те запомнят ми. Мога и на твое име да кръстат една улица накрая. Какво по-лошо има? Направи го. Да, аз не знам колко струва, не знам колко струва асфалта, но за тези милионери да дадат всеки по 5000 лева, 5 къщи по 5000 лева, това са 25 000 лева, които съвсем спокойно могат да си асфалтират улицата и да си направят като техен дом, както казаха. Просто ние, българите, трябва да направим България наш дом. И тук е, може би, темата на нещо предаване, борбата на НФСБ за българските имена на земята ни. Всъщност, ако ние направим България наш дом с имената,
подредена като една градина. Българина много обича цветя, българина много обича да му е подредено, обаче само до оградата на дома му. От тази нататък вече, както казах, каквото ще да става, изровени улици и така нататък. Вие много добре знаете и какъв е и пътя до вашата градина и така нататък с просто изоставено на природните стихии. Предполагам, че като вали малко дъжд и става там кал, нали така? Става страшна кал или се лъжи? Да, така е. Доста сте наблюдателен. Смея се не поради причината, че е кал. На мен, когато ми е сдвоено предаване, не ме притеснявам много калта. Ще неща ще отида. Исках да кажа подредено. Смея се поради друга причина. В Гърция, като хода за риба, нали, рядко хода, не казвам, че ми случва често. Там какво се случва? Отива за риба, има напоителни канали. Хората си направили канал, функциониращ, огромни полета, близо са до град Кавала. По черния път на гърците, както пода в студиото. И можеш да караш на трета предавка кола с 70 км в час без абсолютно никакъв риск. Само не трябва да е магла да изпъкне. Просто черния път е убийствен. Затова ми става смешно. Ние нямаме такъв черен път. Аз никога не съм виждал. Предполагам, че няма и да видя. Е, това не мога да разбера. Излиза българин в чужбина. Е, колко им е хубаво на тия хора. Колко им е подредено. Няма фасове по улицата. Не ти свиркат с клаксона, като се престрояваш. Дават ти път, усмихват се. Ей, супер е. Идеално е. В момента, в който мине границата, не мога да познаеш. Чалгата, пепелника навънка от колата, ти ли бе, аз ли бе. Е, добре, да уния хора две глави ли имат на раменете си, аз това не мога да разбера. Кога и колко още трябва да изстрадаме, за да стигнем това ниво? Айде, не говоря финансово ниво, не говоря нещо друго да сме повече, поне да го стигнем това ниво, да можем да живеем цивилизовано и да оценяваме това, което имаме. Малко ли имаме, хора, замислете се колко София 550 надморска височина. Ми няма толкова хубав град за живот, кой какво ще... Ама бил мръсен въздуха. Мръсен е дръжки. Качи се на Бистрица, на Симеоново, дето го избереме, погледни. Толкова слънчеви дни има в годината. Верно, по-низкото от добре. Толкова слънчеви дни и така красота. България 700 минерални извора, 3700 билки. Колко неща имаме, които хората не са ги чували по света. Идват японци, шведи, германци, искат да ги видят, да ги пипнат, да се снимат с тях. А не знам с какво. Ай, не ме интересува. Ми гледах, аз съм в една планинарска група във Фейсбук. Нали мога да спомена планинари насам натам. Просто хората също са така патриоти, уважават. Наскоро гледах една хижа, някой си забил кутийки от Ариана на хижата горе. Викаме, добре бе, ти треси много интересен човек да бухаш толкова време пеша. Пълна мога да я качиш, ще фанеш и я забиеш горе на хижата. Колко хора са положили труд това нещо да съществува и да го има. Това е много грозно, изключително грозно. Да, и доста дълго време България беше средище и надяваме се да продължава да бъде средище на здравословната храна. И тук отново има битка на имена. Между другото, тая битката на имената е като битка за територия някаква. Например, с киселото мляко и йогурт. Аз не знам вие дали знаете, но в цяла Западна Европа и в Съединените американски щати най-обикновеното кисело мляко му казват йогурт. И ние не сме се преборили за това да се знае, че това е изконно български продукт, нали, Bacillus bulgaricus, а то минава по търговското наименование йогурт, от което печелят много хора. Ето вие казвате, нали, за турско-българските отношения по във връзка с имената ми. Ето и едни ръка. Те имат ръка, което е ракия. Нали, ракията са го възприели, обаче кисело мляко не са го възприели и целият свят се го знае, дори от Япония до Съединените американски щати го знаят като йогурт. И ние не сме се преборили примерно тази също изконен продукт, хубавата българска червена чушка, която в Русия наричат български перец, нали, българска чушка. Те я знаят като българска чушка, нали? Защото знаят, че най-хубавите имат опита, че най-хубавите чушки идват от България. Тоест, ние сме прочути в Русия с нашите чушки. Въпреки това, обаче, никой не защитава българските наименования. Също така, шопската салата я водят гръцка в Гърция, я водят гръцка. Пак също, само че са по-едри купчета, нали, сирене. Следователно, балканските държави като че ли водят една война за наименование или греша? Това, което мога да кажа, аз мога доста да кажа и по двете неща.
Първо, това относно йогурта. Всеки му си му вика както си иска. Те на тях със сигурност им е трудно да го произнесат като кисело мляко. Неко си го наричат. Имаме толкова добри породи, да не говоря па вече за биолоско, за овче. Айде, гърците са така най-много овце, може би, за обикалящите ни страни. Мисля, че те са на първо място по износ на продукт. Също така, да ме прощават вегетарианците, вкус като българското месо никъде няма. Климата го вае. Той е като жените. Знаете, българските жени са най-хубави навсякъде. Некому мода му е смешно, аз поне къде съм ходил, от съседните ни страни, еми, не искам да говоря така, защото не е хубаво, не знам, просто ако съм виждал хубави жени, сигурно са били българки. Климата ги вае, това е истината, също и с продуктите. Значи ти не мога да имаш толкова хубава вода, толкова хубави пасища, хубав въздух и този продукт да е лош. Абсурдно е, не може да се получи. Ние сме на Балканите, имаме всичко, презадоволени сме. Относно кисело мляко, със сигурност си някъде в щатите и в другите страни правят. Нали, не може да се отрече. Ето имаме породи, биволски там, българска мура, 8 гони масленост, са примерно животните, като така намалява млякото, маслеността се качва, са примерно най-хубаво за ядене, колко за сирене си намерите, нали, че страхотно за ядене и друго. Ама са за ракията. Доколкото знам, то дебат от преди много години, и мисля, че се преборихме за ракията. За названието ракия все пак мисля, че се преборихме. Относно българските чушки, което е хубава почвата, което е хубава земята, отгледаш си зеленчуците с любов, тя няма как да стане лоша. То просто не може. Ти го имаш заложен, генетиката, материала го имаш хубав, ми не може да стане лошо. Просто не може. Прословути с много неща. Той да беше това, върнете назад по комунизма. Колко награди имаме за коняк? Колко награди имаме за вино. В света, знаете, има за 5 ябълки. Марки. За ябълки. Значи, нашите агрономи, които са ги пращали някога и по САЩ и по други страни, така много набързо и много добре, да ме прощавате за израсното средство, поизкрадоха някои много ценни сортове, прекръстиха се като наши, селектираха ги, имаме много добри университети за тия неща, хората са учили, в Пловдив си работят бази, в София. Дали сме толкова много семки на света, че това е чудото. Аз имам цяла колекция от семки домати, смилиански боб, с който тотално се гордея. Ако някой ми каже, че има по-вкусен боб от смилианския, да заповяда. Аз ще му сготвя лично 12-13 вида разцветки смилиански боб, да дойде да ми изготви каквото иска. Да заповяда, няма проблем. Еми ето, трябва да се пребориме за наименованието смилиански боб. Трябва да се пребориме, трябва просто да. Това, което аз искам да внуша с това, което разговаряме в момента е, че може би българския народ, а и не само, а и също и управниците, като се почне президент, министър-председател, Народно събрание, омбудсман и който и да било, българските институции трябва постоянно да се борят за българските наименования, за да не се претапяме в някакви такива... да не се претапяме в някакви такива глобални... американски или евроатлантически ценности, защото сега младите хора обичат да си хапват бъргър, да си чатат, да си слагат лайкове, да използват какви ли не такива по-американизирани думи, което също така е едно отстъпление от български език. Не знам кой е налага тази мода. Са в интерес на истината, аз също носа маратонки. Найк, фанелката върху мен е Найк. Добре, хората наистина правят хубави качествени дрехи, па и аз съм седър. Американският стандарт ми е идеален. Другото, което е преборването. Преборването ние трябва да се пребориме. Отново ние, пак казвам ние, не казвам президент или Бойко Борисов или който е, ние всички заедно. Това е. Докато има разделение, аз съм глупав, ти си прос, то нищо, наистина нищо няма да стане. Просто хора, стиснете си ръцете, има положения, в които с инат, с злоба и с чакане нищо не се постига и няма да се постигне. Знаете, всички богати и развити страни, защо са развити и богати до ден днешен? Имали са колонии? Това е факт. Всички, примерно, кой да казва, малки сме като площ. Добре, значи България площа колкото на две, Белгия и една Холандия. Толкова сме малки като площ. Да няма като кажеш България, абе това е някаква страна, абе нещо си, имаше нещо там след некъде си.
Ма като кажеш Белгия, Холандия е голема работа. Белгийците, нали, диамантени борси, държащи се от евреите, освен че има цяла улица за диаманти, ама това ти вижда само върха на пирамидата. Той човек е собственик някъде на някоя мина в ЮАР, която добива диамантите. Това не е само едно магазинче диамантено. И това е на фона на не знам колко хиляди с вековете изстрадали живота на някакви по-бедни хора. Холандци, примерно, държали са правата на кафето, държали са векове наред правата на лалето. Някои, когато са започнали с лалетата, теглото на една луковица лале е тежала в злато. Еми добре, как няма са богати тия страни? Е, да, не, ама тук идваш и си купуваш за 500 лева декар земеделска земя. Колко искаш толкова? Заповядай, купи си. Айде отиди в Холандия си купиш държавна земя. Много ми интересно да видя как ще си отидеш в Холандия и си купиш държавна земя. Айде купи си. Еначе уния хора се сетили с векове наред, какво се случва, ние не мога да се сетиме. Ще дойде някой сули и пули да ти изкупи земята, всичко да обработва. Всичко, нали видяхте какво се случи? Приватизация, изкупуване на безценица, нарочно срива. Значи, примерно държавата, не давам го просто пример, държавата е дала 15 години да изгради един завод. 10 000 човек са работили в него и е струвало 50 милиона, примерно стари пари. Изведнъж обаче това нещо абсолютно вече няма никакъв смисъл. Тия хора остават без работа, този завод вече струва. Ми какво струва? Той е разположен, еди колко си декара, стари конструкции, машините са стари 500 хиляди. Е добре, е това ограбване. Това е тотално ограбване. Значи, това е подигравка с всичките хора, които изобщо някога са работили и са си мислили, не може, това не е реално. Това за мен е... Това трябва... Не знам, от един чужденец преди време, знаете ли какво чух? Това вика вашите политици, което правят, трябва ги извадите, вика навънка и живи да ги изядете. Това му беха думите. Просто не знам. Ясно. Добре, че се появиха патриотите с НФСБ и СКАТ. Нека да видим още едно интервю. Кажете сега, какво е вашето мнение за тия смени на имената на турски местности? Моето мнение е, че историята трябва да се уважава и след като исторически тия имена са утвърдени и се ползват и са наложени, е по-добре така както са известни, така както са популярни сред хората, така да бъдат ползвани. Значи, т.е. вие сте за запазване на турско-арабските имена, така ли? А вие как предлагате да, например, връх Мусала да го кръстиме? Да стане нещо друго ли? И аз за връх Мусала не знам точно. Той имаше някакво предложение на патриотите за първенец или за някакво българско име, но въпросът е вие какво мислите? Аз лично мисля, че това, което е исторически наложено, това е нашата история. На тия земи от хилядолетия са живяли най-различни хора в мир и сговор и така както исторически е утвърдено, така да си продължава. Това е моето мнение. Да. А не е ли по-добре всъщност да са български благозвучни имена, например Зорница, Китка, Бисер и някакви такива? И аз ви казах как е по-добре според мен. А вие практически, защото сте депутат от ДПС, защитавате? Не, това е мое лично мнение като гражданин на тази държава и като човек. Ето е тогава, защо в Общинския съвет в Стара Загора са решили обратното? А не знам. За Общинския съвет Стара Загора не мога нищо да... Нямам даже информация в детайли какво се е случило. 868 местности са сменени имена вече. Да, чух принципно, но не знам какви са мотивите били на колегите, които са гласували. Всеки си има право да си решава и да гласува така по съвест, както са го... както мисли. Да, тук има един много тънък момент, който се предложи на българското общество. И това е идеята за толерантността. Че ние трябва да сме толерантни и да не закачаме абсолютно никой с нищо. Аз вече казах. Циганските гета, турско-арабските местности, турското малцинство, сексуалните малцинства и различните, което то се случваше доста дълго време и сега и се случва. Аз не знам някой политик, патриот или Бойко Борисов да отишъл да притеснява в някое село, където са предимно български турци живеят, някой да отиде да ги притеснява. Няма такова нещо. Никой не ги притеснява, никой не ги закача. Единствените хора, които идват от време на време, това са депутати на ДПС и разни функционери, които практически, както казахте вие, ги плашат. Те ги плашат с лошите патриоти, с лошия ГЕРБ и така нататък. Кажете нещо по този въпрос за тънкия момент с толерантността. Тънкия момент. Значи, по
Какво да визирам? Мога да визирам Сърница, мога да визирам Доспат, ходената ми по Родопи. Примерно, аз не мога да разбера човек рус, висок, строен, с сини очи, сравнително възпитан, хубаво, добре, нормален човек си, трудолюбив. Какво те кара и кой те ръчка при условие, че виждаш, имаш информация, телевизия, интернет? Кой с какво те плаши? Ние няма какво да делиме. Значи, той се каза по някакъв начин, аз се каза по някакъв начин, пиеме една вода, дишаме един въздух. Нито аз ще ходя да го плаша, нито той ще ходя да ме плаши. А когато стане време за избори, за да могат да ги разръчкат, аз поне така си го обяснявам, не знам дали е така, но предполагам, че е така, почват да ги ръчкат. На някой му се обещае, че ще спечели някаква поръчка, на някой, че дърводобива, че това, онова. Значи, материални облаги. Да, предполагам, че това то няма какво друго да е. Трябва нещо, някой човек да го стимулираш, трябва да му обещаеш нещо. Сега дали ще го изпълниш, това е вече друг въпрос. Когато съм имал такъв сблъсък, да, не знам, турци ли ги нарека, българи или българо-мохамедани, толкова трудолюбиви хора, значи, то са мазоли по ръцете, виждам ги горе като пътувам, строят чешми. Сам човек съм виждал лично конка, руца, дървени трупи, гради, то е дялка, не то е чудо. Тим викам, човече, здравей, така, какво става? Той вика, заповядай, седни, тук вика, искам да остане нещо след мен, защото те пас имат някакво вярване, че когато построи нещо добро, нали, името се възхвалява. Насякъде по Родопите, чешма строена от еди, кой си, навеси, заслоники, нищо. Абе, седели сме два дена, фърля си въдици, няма кой да ти открадне въдиците. Нали, примерно са, така че не мога да кажеш изведнъж йок тия хора. Следователно като за население са добри и трудолюбиви, но дойде ли на дневен ред политиката, вече нещата стават по-различни. Значи, и така наречените депутати. Значи нещата не че стават различни, а стават тотално различни. По някакъв начин ги стряскат, плашат ги с нещо, не знам какво точно от историята използват. Голямата екскурзия ли ще използват, какво ще използват, че Атака ли се заплаха за тях, че Волен Сидоров ще дойде да ги мачка, не знам точно какво използват и не мога да разбера защо тия хора вместо да теглят към българските партии, значи ти си българин бе човече, ти си с български паспорт, роден си в тази страна, детето ти ходи в българско училище, отгоре на училището има български хват. Какво те кара да си различен? Аз това не мога да променя. Какво? Значи, хубаво, има си обичаи, никой не иска нищо от тебе. Ма кой те кара толкова път, чак път толкова да си различен, че йок, нали, трябва да е... Няма обяснение за това нещо. Да. Наистина. И ловки и пресметливи политици ги използваха чудесно и знаеме вече оттам нататък всичко е история на ДПС. Дали има още едно интервю? Или да започне. Господин Митев, вече Върховният административен съд отхвърли жалбата на мюсюлманско вероисповедание и тези промени, които се направиха за турско-арабските имена в област Стара Загора, остават. Първо, как ще коментирате решението на Върховния административен съд, защото по този начин всъщност се потвърждава правдивостта, може би така чисто административно на тези заповеди? По принцип, знаете, че съдебните решения не са коментират, а се изпълняват. Мога това да кажа, че на практика Върховният административен съд е потвърдил едно първоначално законосъобразно решение на Общинския съвет в Стара Загора. Аз не съм имал съмнение, че то е такова, т.е. че съответства на закона изцяло. Нека не забравяме, че всъщност решението е в изпълнение и на действащия нормативен указ за наименованията, който беше приложен за първи път в Бургас и в Бургаски общински съвет, където беше приета подобна промяна на турско-арабските имена на местностите. Така че смятам за обосновано и правилно съответно решението на Върховния административен съд и бих казал очаквано е постановяването на подобно решение. А защо според вас въобще се налага на ФСБ да брани тези имена и какво е общо с българската земя като цяло? Аз смятам, че не само на ФСБ, че по принцип държавата би следвало да осъществява такава политика и на централно, и на местно ниво. Всяка една държава по света установява суверенитета над съответната територия, освен посредством държавните граници, въоръжените сили, символите на държавността като знамето, герба, химна, съответното централна и местна държавна власт и чрез наименуванието на съответното място. Няма по-логично нещо от това
съответната местност да носи българско наименование. В крайна краща се намираме в България, нито турско арабско, нито сме в Турция, нито сме в някоя арабска държава. Нали, както е логично, пък ако отидете в държава от арабския свят, не очаквате да срещнете български наименования по принцип на онези местности, които се намират там. Да, не е ясно защо мюсюлманско вероизповедание, конкретно тази религиозна служба, се е ангажирала до жалба, но аз съм чувал някои други такива мнения, че тези турско-арабски местности имат някакво романтично очарование, например Беш Бунар или Ат Лиман и нещо такова. Аз никакво романтично очарование не виждам в това. Напротив, притеснявам едно подобно действие от страна на мюсюлманското вероизповедание, защото показва пряка политическа обвързаност с Република Турция. Единственият субект за мен, който би имал интерес от запазване на тези наименования, е Република Турция. След това, знаете, едни по-скоро душевни тързания, които изпитва техният президент, господин Ердоган, към определени територии, които в момента се намират в границата на българската държава. И в този смисъл е притеснително, че точно мюсюлманско изповедание защитава тезата за това, че тези наименования не следва да бъдат променяни. Нещо повече, смятам, че все пак следва да бъде поддържан и препотвърден светския характер на Република България и не намесата на който и да е вероизповедание по отношение на държавните дела, образно казано, и по отношение в този случай на промяна на наименование на местности, още повече, когато това по никакъв начин не засяга упражняването на вероизповедание, дейността на съответното вероизповедание. Смятам, че няма основание за подобно спорване. И преди да включим зрителите, само една забележка. Може би е дошъл и то отдавна момента, в който българското общество трябва да се съгласи най-вече по ценностната система на нашия народ. Да се разбереме помежду си. Как ще стане, не знам. Може би президента, Народното събрание, Министерския съвет и всички организации, които са заинтересовани, трябва да се съберат на една тридневна конференция в НДК по единствения въпрос и по темата кое е ценно за българския народ и кое не е ценно. И тогава вече се разбереме. Евроатлантически ценности ли ще прилагаме в България? Изконно български патриотични, консервативни ли ще са ценностите? Народно-демократични ще са? Какви ще са? За да знае български народ и да си отдъхне веднъж за винаги, защото преди знаехме, по времето на социализма, знаехме какви ценности изповядва управляващата клика и народа. Това беха социалистическите ценности. Нали? Всеки знаеше в България какво в момента е на преден план, какво е сложено на масата, да се казва. Това беше социализма. Сега българското общество трябва, може би според мен, да се събере, както казах, в един много разширен формат, на всички изпълнителни представителни власти, на законодателната власт, защо не и съдебната система да изпрати свои представители, неправителствените организации, въобще всички в България, които са заинтересовани, да се съберат на една тридневна конференция в НДК, в зала 1, в най-голямата зала, хиляди хора, и да си изказват академици, да си изказват политици и да стане ясно в крайна сметка с някаква декларация, да се вземе решение нашата държава, какво ще изповядва като ценностна система? Кажете нещо по това повод, ако не, да пустиме зрител. Имате ли какво да кажете? Пак сте прав, какво друго да кажа, пак сте прав. Това е належащо. Но това си е за нас, бе, това трябва да се направи за нас. Прав сте. Да, примерно решението може да бъде, почваме да изповядваме евроатлантическите ценности. И трябва да се каже какви са евроатлантическите ценности. Защото на времето Соломон Паси и цари обясняваха, че ние изповядваме евроатлантически ценности, ама аз така и не разбрах какви са ти евроатлантически ценности. За какво става въпрос? Значи, в предаването постоянно обаче се една минута, другите колкото желаят да говорят. Зрител, здравейте. Здравейте. Слушаме ви. Господин Ангелов, кой откъде мине се плаши българския народ, бе? И всеко предаване след това не слушаме. Никой не може да оплаши народа. И земята си вземе, и ценностите си оправиме. Да го знаете много добре това и вие. Слушам ви, говорите
и по други телевизии слушам, но да знаете, не плашете никога българския народ. Да се знае това. Да. Добре, аз само би го оплашил с това, че ако не се спазват християнските ценности, ни чака лошо. Но пак ще кажете, че не съм прав. Напротив, прав съм. Трябва да се спазват 10-те Божи заповеди, иначе лошо ни се пише. Така очакваме още хора, които се свържат на телефоните. Здравейте! Въпрос. Кога за последно е правил секс и бабата? А, господин, как може да зададе такива глупости в национален ефир? При положение, че още е 19 часа и слушате деца и това още толкова е несъществено. Очакваме още зрители, които да изкажат мнението. Имаме такъв. Здравейте! Добър ден! Здравейте, господин Ангелов! Добър ден! Чуваме ли се? Да, чуваме се. Кажете. Значи, Господ здраве да ви дава на вас и на вашия гост. Имам един въпрос. От 2015 година съм инициатор на една кампания. Да се спре унищожаването на националното културно наследство на България и истемизирането на българската история. 3 години никой нищо не направи. Мога да ви дам само Желязната черква в Истанбул. Община Истанбул е дала 16 милиона за ремонт. Бойко Методиев Борисов преведе на българска патриаршия 126 милиона, значи 14 милиона е дал Истанбулската община. Бойко Борисов е превел 126 милиона на патриаршията да се възстановят черквите като джамии. Никой нищо до сега не е направил. Става въпрос за 10 черкви, които те искат да ги направят на джамии. Патриарха лично им е дал сумата. За какво говориме? Ами, за 3 години съм уведомил всички институции. Прокуратура, министерства, президент. Няма някой да не знае. И всичко мълчи. Най-добре, господин... Стемизираме си държавата и какво правим? Най-добре, господин, да се свържете с водещия на предаването Разбулване по телевизия СКАТ Николай Панков и да направите отделно предаване по темата. Значи, господин Ангел, много трудно се свържаме с вас. Ами опитайте. Свържете се с господин Николай Панков. И ми опитваме, но истината. Една, която никога не може да изплува българския народ да знае за какво стана въпрос. Той е специалист по имотите, така че спокойно може да се свържете с него. Така, има ли други зрители, които желаят да се свържат с нас на телефоните, които са изписани на екрана? Да, имаме зрител. Здравейте! Добър вечер! Добър вечер! От Видин се обаждам. Кажете. Ами, патриотично ли беше изказването на Валери Симеонов за майките? И на ръката с увреждания. Да, господине, очаквах, че може да се обади някой човек, който да засегне тази тема. Днес ми се обади един голям български националист. Това е господин Сталев. Господин Сталев, който ми каза, че абсолютно подкрепя Валери Симеонов. И тези майки, според господин Сталев, не са ходили на никакви други социални митинги и протести да подкрепят своите колеги. Това мога да ви кажа. А що се отнася до официалната позиция? Има и официална позиция на НФСБ, на телевизия СКАТ. Господин Симеонов се изказа в Фейсбук. Така че нещата са ясни. Благодаря ви за въпроса все пак, но толкова. Сега дали имаме зрител на телефона. Здравейте! На дядо си сакото ли се облякал, бъркам, че? Добре, разбрах, че външният... Скатуваши убийци. Да, външният вид... Страхотни хора, като професор Вучков същата работа. Имаме зрител, здравейте. Здравейте. Само моля ви, намалете звука на телевизора и говорете само през телефон. Само моля ви, намалете звука на телевизора. Така, остават 12 минути до края на преданието. Няколко зрители ще чуем. Здравейте! Ало, добър вечер! Ало? Да, господине, вие сте, говорете. Борислав Петров се обажда от Пловдив. Да. Много рядко се обаждам, защото един път ме пратих и на античния театър да гледам опера. Да.
А знаете ли, че до година Пловдив е столица на културата, да, на цяла Европа? Да, знаеме. А знаете обаче какво става сега? Бойко Борисов прати един в Стара Загора да гледа опера. Не ви разбрах как се намеси операта в нашия разговор. Благодаря ви за обаждането. Следва зрител, здравейте. Следва зрител, здравейте. Добър вечер. Добър вечер. Значи господин Валери Симеонов трябва да си поде отставката. Предаването е по съвсем друга тема. Моля ви, спазвайте правилата. Зрител, здравейте. Здравейте. Кажете. Уважаема телевизия, искам да взема отношение за евроатлантическите ценности. Да, добре. Според мен те не съществуват и са фалшименто, защото договора с американските централи е много недостоен за България. Той дава възможност с американците да пият кръв от икономиката на България. Второ, френският президент Дегол на времето преди да умре извика от своите приятели да се сбогува. И ми каза така: искам да се изповядам пред вас, че голям грях направихме, че разделихме България на две. Ами, те са направили грех и разделили са България на две, за да ни играят по-лесно великите сили. Какво направиха Франция и другите държави? Извиниха ли ни, съпрошка, искаха ли от българския народ? Протегнаха ли ръка да се обединим отново? Ако поискаме, те ще са против, защото вероятно продължават да са против нашите обиди, за да бъдем още по-достоен народ. Добре, благодаря ви, благодаря ви. Следва зрител, здравейте. Ао, дали ме чувате? Чувам ви, да. И ние ви чуваме, говорете. Кой сте вие? Телевизия СКАТ. Телевизия СКАТ. Ало? Телевизия СКАТ. Следва зрител, здравейте. Така, телефоните си списани 0287-560-87. Имаме зрител, здравейте. Добър вечер. Добър вечер, кажете. И аз искам да кажа за ценностите. Да. Ами, вижте, един човек беше убит в саудитската посолство. Неговия живот е по-ценен от 100 хиляди, които убиха в Сирия, 100 хиляди, които убиха в Йемен и т.н. Значи има някои животи, които са ценни, ама някои не са ценни. Това е разликата. Заради това ние сме в този съюз, където само определени хора са ценни. Това е разликата. Mm-hmm. Да. И аз съм казал нееднократно, че така направиха, че живота на българина и на онези хора в бившите социалистически републики, бившия соцлагер не е ценен, а саудитския живот, да речем, е ценен или някой друг. Имаме зрител, здравейте. Ало? Да, ще говорите ли? Ало? Да, ало, добър сте. Вечер. Добър вечер. Господин Ангелов? Да, кажете. Ало? Господин Ангелов? Да, аз съм. Ще говорите ли? Ще говорим, да, ама свържете ме с господин Ангелов. Ами аз ви казвам, че сама, защото сме вече свързани. Иначе ама няма... пичкате майчина тогава. Не е добре да се говори по този начин, особено в национален ефир, и въобще убиите между хората, не са нещо хубаво. Зрител, здравейте. Кажете. Ало. Да, кажете. Господин водещ. Кажете. Крайно време в парламента да влиза само единни партии, не коалиции. Защото в коалициите влизат лопати. Ето сега тази тройна коалиция се разпадна. Какво ще прави правителството? Какво ще прави правителството? Този Волен Сидоров, къде сега бъде място на него? Ами аз не виждам коалицията да се е разпаднала. Защо решихте, че се е разпаднала? Видите, че се е разпаднала. Не се е разпаднала още. Ами, ще видите, аз...
Бъдещето е доста далеч. Каракачаров да си... Не се е разпаднала още коалицията. Не се е разпаднала. Благодаря ви. Следва зрител. Здравейте. Ало, добър вечер. Добър вечер, кажете. Господин Ангелов. Да, кажете. Господин Ангелов. Да, кажете. Добър вечер. Добър вечер. Кумайте се от Винишко. Да, добре. Миланов се казвам. Ало? Да, кажете. Ало? Следва зрител, здравейте. Корнелия Нинова насъсква цигани срещу българи. Тя е за затвора. Корнелия пъпката мръп. Така не трябва да се говори. Нека да чуем следва зрител. Ало, дали имаме зрител? Добър вечер. Имате ли някакъв коментар за казаното до момента? Ало? Зрител, здравейте. Здрасти. Слушаме. Обърка се. Обърка се. Ало. Следва зрител, добър вечер. Ало, добър вечер. Да, кажете. Господин Ангелов. Добър вечер. Господин Ангелов. Слушаме ви, кажете. Лудната тофа в Корнелия. Явно се забавляват доста зрителите тази вечер. Да. Ами ще пуснем още няколко и ако чуем обида или някакво такова изказване, което не е в тона, ще спреме въобще зрителите и готово. Добър вечер! Добър вечер, господин Ангелов. Ето, виждат възпитанието на нашия народ какъв е. Как може такива възрастни хора и да се обаждат по този начин по телевизията? Какво е това възпитание? Какво възпитание те дават на собствените си деца? Затова ние българите ще страдаме и ще си го понасяме това, което ние самите си го правиме. Ще се обаждаш ти. Може ли такова нещо? Ти човек ли си? Какво си? Ти трябва да обичаш хората, да уважаваш хората. Знаеш ли, че ще бъдеш наказан? Не го знаеш. Може ли такова нещо? Аз съм против такова обаждане от страна на тези хора. Може ли такво хубаво предаване, такива хубави неща, които се казват, ние трябва да ги разбираме. А те, ами как? Ми толкова години ние сме възпитавани по този начин. Махнато е дори учението от училището и ето резултата от всичко това, което е в момента. Всички деца, абсолютно всички, те не знаят какво да правят. Те нямат страх Божий. Нямат, те от нищо не се страхуват. Затова са катастрофите. Затова са тия наркотици. Те това не го знаят. Те се наказват. И тия майки, които са излезнали с децата си и са тръгнали срещу Валери Симеонов. И те. Ами те не знаят ли, че има наказание Божие. Те защо не са обърнати да си помислят? Защо аз в момента едно време такива деца са крити, са скривани, не ги показвах. Аз сега да се качат на гребена на вълната, нашите комунисти ще, по този начин ще излезнат и ще... Да, добре, благодаря ви за добрите думи, госпожо. Благодаря ви за добрите думи. Повече не искам да говоря, господин Ангелов. Просто съм възмутена от всичко, но Бог си знае работата. Благодаря ви. Следва зрител. Здравейте. Ало, добър вечер. Добър вечер, кажете. Господин Ангелов. Ами вие не разбрахте ли, че разговаряте с мене вече? Господин Ангелов, ало. Следва зрител, здравейте. Здрасти. Кажете. Диоматя Родайтус. Господин Ангелов. Да. Крайно време и всичко с Габрове пред и наванка. Да се докарим хора, дето знаят, разбират и вършат нещо. Днеска слушам циганци, кога правят какви умеят навсякъде. В Сливен, тук теме, той на нищо не мяза, а той народно събрание ли, какво и що, не мога да се обясня. Mm-hmm. Ясно, добре, благодаря ви. Нека да има и още двама-трима зрители преди края на предаването. Добър вечер. Паунова е за лудницата, Паунова, луда. Да, не мога да разбера това зрител какво точно иска да ни говори. Нещо за Корнелия Нинова, така и не разбрах какво. Да, първо трябва да си оправят словореда и тогава да си говорете по-разбрано нещо. И без обиди. Благодаря ви. Следва зрител. Добър вечер. Добър вечер. Кажете. Много ви моля
да излезе целият български народ на протест срещу вашия Симеонов. Който той не е българин, той е като ти азиатските. Не, моля ви, надейте така по родолюбивата телевизия, която подкрепя НФСБ и Валери Симеонов, да говорите против самия Симеонов, това е абсурд някакъв. Зрител, здравейте. Здравейте, господин Ангелов. Кажете. Какво очакваме от народ, който не си намаля телевизора и се обажда и говорят глупости? Вие водите чудесно предаване. Човека до вас говори толкова интересни неща и толкова, които трябва да ни впечатлят всички нас. Човек, който се обажда и не си намаля телевизора, веднага го изключвайте и вие го правите и браво на вас. Така трябва да бъде. Направи ми впечатление, че разсъждавате перфектно по отношение на нещата, които се случват в България. Много ме впечатлихте, благодаря ви, продължавайте така. Всичко най-добро и нека тези, които се обаждат, най-накрая да поне едно да разберат да си намалят телевизора. Просто е уникален българин. 100 пъти му казвате, а той продължава така. Да, между другото и тези обиди и псовни, те не са никак хубаво нещо. На мен ми прави впечатление, че много хора изразяват негативните си емоции и когато са ядосани, използват прочутата псовня, която е се чува навсякъде. Това не е нещо хубаво. Ние трябва да се научим като народ да не обиждаме, дори да сме ядосани, дори да сме изнервени, дори нещо да ни харесва, да не псуваме и да не обиждаме. Трябва да стане като някакъв вътрешен закон, а ако не може като вътрешен да го направят в парламента, да е просто една забрана на псовните и забрана на обидите. Защото това е първо проява на лош вкус, второ не е християнско. И на последно място не може по този начин ти да изразходваш негативните си емоции и да изразяваш натрупалата се в тебе злоба, ярост или някаква друга неприятна такава емоция, която имаш. В края на предаването, господин Иванов, нещо като заключение да направите. Какво ще бъде то? Какво да ви кажа? Изгледах интересни репортажи, не че за мен е новост. Какво да заключение? Борбата продължава. Това имаме си граници, си ги отстояваме. Както вие споменахте, християни сме, покръстени сме, приобщени сме към света, а това другото, дето евро, нещо си. Добре, сега даже ви кажа нещо откровено. Празници, обичаи. Когато имахме 5 века турско робство и се знаеше, че в България се извършат такива зверства, тогава къде бяха Англия, САЩ, примерно Франция, всичките други страни, които са също християни, католици, нали, знаете, имало и кръстоносни походи. Аджиба, когато на нас се случва, те къде бяха. Нали, сега сме си опора, един съюз сме, то Евросъюз се разпадне скоро време, те не там върват нещата. Не може да оцелее, просто този балон се спука. Да. Но хора, българи сме, трябва да си устояваме правата. Това е положението. Си браниме границите, всичко, което ни е свято. Продължаваш и това е. Иначе нищо не става. Знаеш, предадеш ли се, това е поражение за винаги. Да, аз не се сърда на тези хора, които ме нагрубиха и ме обидиха в преданието. Да сте живи и здрави. Аз пък искам да ви помоля за извинение. Нещо, ако някой се е почувствал засегнат или нещо не му харесва в предаването, съжалявам, простете ми. И така завършва днес предаването Паралакс. В следващото, в сряда, ще чуем и господин Касалов. Приятна вечер!